Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен каза, че има огромни доказателства, че опозицията в Венецуела е спечелила последните президентски избори. В свое изявление той заяви, че е ясно, че Едмундо Гонсалес е спечелил най-много гласове, въпреки че действащия президент Николас Мадуро обяви своята победа. Като се имат предвид огромните доказателства за Съединените щати и най-важното за венецуелския народ, е ясно, че Едмундо Гонсалес печели най-много гласове на президентските избори в Венецуела на 28 юли, каза държавният секретар. Неговата намеса идва в момент, когато президентите на Бразилия, Мексико и Колумбия призоваха Венецуела да разкрие пълните подробности за изборите миналата неделя. Румяна Дечева, експерт по международно политическо развитие, е при нас в студиото, за да коментираме вота в Венецуела и последиците от него. Добър ден! Здравейте! Основният фокус в рубриката днес ще бъде българската следа в Венецуела и връзките между двете страни, но първо нека направим кратък коментар на случилото се след вота в Венецуела и какво можем да очакваме, как ще се развие ситуацията. Преди да дойдем до резултата, предлагам много набързо да припомним само какво всъщност предшестваше вота. Много голяма неравнопоставеност между различните кандидати. От една страна е кандидата Николас Мадуро, който в момента е президент на Боливарианската република Венецуела. От друга страна имаше още 9 кандидати. Няколко от тях така са подкрепящи политиката на Мадуро и практически единствената опозиция е опозицията на масата за демократично обединение. С още 2 партии, като тази маса е от няколко демократични партии, които в миналото имаха мнозинство в парламента, но бяха практически по много подобен този начин, който наблюдаваме сега в процеса след изборите, изключени от управлението. Няколко политически партии от една страна са в коалиция, отделно тази коалиция, масата, е подкрепена от 2 други партии. Техният кандидат беше Едмундо Гонсалес, след като предишни други кандидати бяха изключени. Тоест, и самото стигане до деня на изборите вече беше едно сериозно предизвикателство пред опозицията. В самия ден на изборите, онова, което много често се наблюдава в Венецуела през последните години, което ние го гледахме, българската среда идва тук, виждахме го предимно от страниците на един онлайн журнал, политически, с информация, но много повече анализи и обяснения на фактите, а не просто чисто журналистически от последния момент, от последната минута новини. Този журнал Талкуал, основан от венецуелски политик, икономист от български происход, с родители българи, роден в Венецуела, Теодоро Петков, той беше единствения, който показваше какво се случва пред секциите избирателните. А там едни хора с едни червени знаменца събираха личните карти на избиратели. Онези, които ги имаха страх, естествено, голяма част от тях са се поддали. Казвам естествено и голяма част, защото ние никога няма да знаем точно какви биха могли да бъдат резултатите. От социологически проучвания в Венецуела, които са извън ситуацията на изборите, подкрепата за режима на Мадуро е между 8 и около 17-18% в различните щати. И в момента на изборите тази подкрепа наистина малко се завишава от страха на гражданите, на които им се казва, ето сега вие получавате захар, олио, не получавате заплата, но пък получавате безплатно захар, олио, капачки. И за това трябва да гласувате, понеже онези са едни екстремисти. В тези условия бяха проведени изборите. Опозицията говореше за това, без да привиква към бунт, без да насъсква неучастие. Обратно, всички призиви на Талкуал бяха всички да излизат да гласуват. Талкуал беше спрян на няколко пъти през деня и по-голямата част от деня на изборите практически беше недостъпна онлайн страницата. В 11 часа вечерта трябваше да излязат окончателните резултати от изборите и оттам всъщност започна сагата.
До този момент никой нищо не оспорва. Така се е случило, такива са били условията, не са могли да направят друго от опозицията, стигнали се до там. В 11 часа никой не дойде, в 12 часа се появи Аморосо, председателя на Централната избирателна комисия на Венецуела, който съобщи, че на основание на 80% от преброените протоколи, но с пълна увереност, че това е един резултат, който е необръщаем, декларира окончателните резултати. И видяхме след реакциите почти мигновено след това. Но там има и отвътре. Да, но там има няколко детайла, които подсказват, че трябва да се взираме в тези резултати. Първо, имаше резултати само за 5 кандидати, другите 5 бяха изключени. Трима от тези 5 кандидати имат точно 4.6% от гласовете. Мадуро, разбира се, води, но с тези 20%, за които си призна господин Аморосо, че няма протоколи, тези резултати не биха били необратими, а той каза, че са необратими и декларира в края на своето изказване. Това вече беше първите минути на 30 юли. Сутринта той декларира кой е победителя от изборите. И всъщност това провокира недоволството. Къде са резултатите на петимата кандидати? Защо сумата от резултатите на петимата беше 109%? Как тези резултати са декларирани без да има онлайн резултати от избор? И тук се намеси с Венецуела. Това е широката платформа гражданска, която започна да събира тези във Венецуела се гласува само с машини. Никой не оспорва валидността на машините. В края на изборния ден протокола от всяка една секция показва колко са валидните гласове, за кого са. В самите коалиции има разпределено по политически партии и по кандидати, кой колко гласа е получил, за да може да допренесе за гласовете на съответната коалиция. И опозицията имаше само 30% от 30 026 секционни избирателни протоколи. Днес, няколко дни по-късно, опозицията вече има 80% от протоколите. И това е нещо много важно за мен, вече не като изборен анализатор, а по-скоро като социолог. Тези 50% от протоколите са предоставени от управляващата партия. Защото много малко са хората. Това е по един човек в секция, който има достъп до този протокол. Опозицията има само в 30% от секциите. Достъп въобще са били на преброяването. За да има опозицията качени онлайн за проверка на всеки гласуващ на резултатите от неговата секция, за да има достъп до тези протоколи, значи са ги получили. Защото нещо, което е много силно в Венецуела, е усещането за страната. Усещането, което носят венецуелците за това, че това е нашата страна и ние можем да имаме един или друг печеливш, но това е наша страна и Венецуела, и тук отново след малко ще се върнем на българската връзка, но Венецуела има една традиция на демократично управление, на укрепване на свободата. Самите родители на Уго Чавес са един ярък пример за активно гражданство. Самият президент Уго Чавес и неговият по-голям брат, дипломата и професор Едан Чавес, са отглеждани от баба им, защото майка им и баща им преди да навършат още 20 години, отиват в планините да образоват политически и езиково сънародниците си, безплатно. И го правят години наред. В това политическо образование се намира и една от българските връзки с Венецуела, именно Теодоро Петков, за когото спомена и Лаура Никотра в разговора ни миналата седмица, който излучихме миналата седмица и за който много благодарим, тъй като изобщо успяхме да стигнем до нея, за да разкаже от първо лице какво се случва в Венецуела. Но каква е тази българска връзка? През 30-те години, в края на 20-те години, едно семейство българи напускат страната, отиват в Венецуела, раждат им се три деца, Теодоро Петков и двамата му брата Любен и Петър. Те израстват в условия на много сериозно противопоставяне след Втората световна война и в условията на тази желязна завеса и много интервенции на царио, на
на Южното командване на американската армия в Южна Америка срещу силно изразените леви политики, леви позиции, леви партии. По този начин се формират едни почти партизански отряди в много от латиноамериканските страни, а изключение не прави и Венецуела. И самия Теодоро Петков става партизански водач. И двамата му братя също, ето виждаме го на снимката, и двамата му братя също са членове на тези бригади. Крайно леви, които се съоръжи и искат да свалят властта и да водят Венецуела към комунизъм. Теодоро Петков е арестуван три пъти. Последният път през 67-ма година бяга много ловко от най-тежко охранявания затвор Сан-Карлос и от болницата симулира много тежко заболяване и докато му правят интервенция, той бяга, получава политическо убежище в Съветския съюз, избира да дойде в България, защото родителите му и дядовците му са българи. В България се запознава с жена, с която споделят общи идеи. И практически още преди Пражката пролет, която има огромно влияние върху по-нататъчното развитие на Теодоро Петков, той започва да публикува, аналитични статии, в които обяснява, че има нещо гнило в начина, по който функционира социализма. Че социализма не е онази демократична платформа на включване на всички, а има много тежко изразена иерархия, която не позволява използването на силите и на уменията на всички по равнопоставен начин. На Теодоро Петков му се ражда дъщеря в България. Той след 6 месеца, прощавайте, престой в България, нелегално се връща в Венецуела, никога не отива в Съветския съюз. От един конгрес на Комунистическата партия на Съветския съюз той е обвинен за основен враг и всъщност за подкопаваш влиянието на Съветския съюз в Латинска Америка и в социалистическите страни. Той се връща в Венецуела, става министър, депутат многократно и изразител, създава собствена партия много скоро след Пражката пролет, която просто потвърждава неговите съмнения в демократичността на режима. В тази Пражка помощ с танковете, с нахлуването с танковете и въоруженото прекратяване на една демократизация в Чехословакия, водена от тогавашния президент Дубчек. Къде в спектъра е неговата партия, след като той говори за проблеми в социализма, къде позиционира своите политически? В социализма, движение към социализъм, което той отначало не го вижда като партията, отначало е хората, които имат леви идеи, но които не вярват в тоталитаризма и в това танковете, танкове може би и хубаво да споменем, че те са български, унгарски, полски и на ГДР. Оставят на улиците 400 човека. Това има просто отношение към това, което се случва към Венецуела. За това споменавам тези детайли. Той след това нахлуване на Варшавския договор в Чехословакия, той се определя по-скоро за едно широко обединение на хора, които вярват все пак в социалната справедливост, в демокрацията, в която за всеки има място. И тази негова формация е много успешна. Той е министър на икономиката, многократно е избиран в техния конгрес и всъщност става лява идея, различна от казионната, от тоталитарната, от изграждащата вътрешна своя номенклатура, която по някакъв начин също задушава активността на гражданите. Лаура Никотра, която ви беше гост, с която имахте интервю миналата седмица, всъщност от 80-та година, когато като млада италианка от университета отива да подпомага икономическото развитие в Венецуела, запознавайки се и ставайки негова секретарка, тя остава, всъщност той е причината вашия събеседник да остане в Венецуела. Става гражданин на Венецуела. Самата тя става член на Конгреса по-късно.
и като депутат, и също върви по неговите стъпки и става журналист. Тоест, неговото влияние върху този журналист, който пък е с много голямо влияние в самата си страна, нали, това е следващата вълна въздействие, идеологическо въздействие, демократично. И Теодоров Петков е два пъти е кандидат в президентски избори и двата пъти печели Уго Чавес, младши, който излиза в един момент от затвора, след като след два неуспешни опити за военен преврат. Той като военен участва в два преврата през 92-а година. 98-а пуснат амнистиран, той кандидатства, след като баща му вече също Уго Чавес е избран за губернатор на щата Баринеси. Всъщност това става това създава основата за една династия Чавес. Почти всички са политици, без един брат. Всички останали са избирани. Всички са към настоящия момент живите, понеже двама вече са починали, продължават тази линия на така наречения чавизъм. Това е ляво популистско течение, което условно казано, аз го наричам ляво, защото има много аспекти, които не са съвместими с левите идеи. Теодоро Петков заварва съвсем малка част от ерата на Мадуро. Нали така, мисля, че две или три години. Пет години. Пет всъщност. Пет години живее, да. Но какво наследство в латиноамериканската политика оставя Петков и какво можем да видим до момента като проявление на неговите идеи? Накратко, тъй като... Да, след като изгуби изборите през 98-а година, той основава това издание Тал Куал, превед на български както си е, да си го кажем както си е. Това става основно издание за анализи, за дебати, включително и партията и близкото семейство на Чавес се информират от това издание. Въпреки, че той е първи опонент на президента Чавес. Това е издание, което безспорно е основно политическо издание за дебати и анализи, за разлика от други, които са чисто новинарски. Теодоро Петков става носител на наградата Ортега и Гасет. Ортега и Гасет е испански философ и публицист, представител на философия за живота, на онзи смисъл търсене в ценността живот, в ценността развитие. И той получава тази награда само 3 години преди края си, вече на 83 години, през 2015 година. И именно Мадуро, управлението на Мадуро, не му разрешава да пътува до Мадрид, за да получи наградата си. Но пък Фелипе Гонсалес, бившият, това е най-дългогодишният премиер на Испания, пътува специално до Венецуела, за да му го връчи. Защото Теодоро Петков е познат като един от големите интелектуалци на 20 век. Той е близък с Габриел Гарсия Маркес, с Карлос Фуентес, писателя от Мексико, с онези интелектуалци, които са безспорни. И сега, въпреки че Теодоро Петков получава тази награда в края на живота си, през 2015 година, когато се отвори страниците на наградените на Ортега и Гасет, той се появява на второ място. Това е едно признание за неговата роля. И връзката с това, което имаме в момента. Имаме различни страни, включително и господин Мадуро казва, че левите подкрепят Мадуро, а крайно десните, бесните и други подкрепят Едмундо Гонсалес. Истината е, че лявото управление в Латинска Америка, онова, което е в линията на Теодоро Петков, това е управлението, новото управление в Мексико, Колумбия, Густаво Петров всъщност е двигател на това, Лула в Бразилия. От снощи много късно Борич, президента на Чили, също се присъедини. Това са левите, изразено левите управляващи, те имат желание всичките протоколи да бъдат сложени на масата, да няма външно намесване Китай, Русия, Иран, Никарагуа, Куба, Хондурас, които признаха Мадуро с малък процент от протоколите само обработени. И те имат желание прозрачно
с участие на всички, под наблюдението на всички, пазейки правата на всички, включително онези, които подкрепят Мадуро, да бъде прегледан какъв е резултата. Ще видим дали обаче това изобщо ще се случи. Много интересни дни и седмици предстоят в Венецуела. Много благодаря, че разказахме за една българска връзка и това какво наследство оставя един българин, по-скоро венецуелец с българско потекло в венецуелската политика и изобщо в цялата латиноамериканска. Много благодаря, Румяна.